Здрасти! И какво? Сегашната и първата ми тема е страшни филми, любимата ми тема. Ами нека обсъдим няколко филма в тази тетрадка, която написах 16. Ще свърши бързо. Първият филм Гъби. Не е толкова страшен, вече по истински случай за едни хора влезли в гората, били гладни и изяли някакви гъби, ама те не са знаели какво са. И откачили, защото си въобразявали разни неща. Имали пяна в устата, нали знаете, лудички като качат почтите и такива неща. И за това да предупредят, не яжте гъби, които не знаете какъв вид са. Втория филм, където имат очи, не съм го гледал, но ми звучи интересно. То, кратко заглавие. Не го знам. Погрешникът. Също не съм го гледал, но съм го чувала. Екзорциста. Едно момиче намерило дъска за призоваване на духовете. Нали знаете онази дъска Ойжа Борт или как беше, с едно триъгълниче и по средата има някакво кръгло стъкло и така с буквите. И духът е селил в момичето и момичето е скачило, станало дявол. Такива простотии. Турбалан не съм гледал, Нероденето не съм. Катакомбите знам легендата. Ами някакви смелчаги влизали вътре и когато са влизали са били добре и такива смели, когато са влизали били откачили и това също е по истински случай. Чак и някаква кукла, от този филм не се повръща ужасен. Смайли, не съм го гледал, но съм виждала трейлера. Едно бяло дете задължено. Има една такава снимка нарисувана с нож. И очите. Ужас. Не съм го гледал, но очите. Самара не е много страшен. Сино и Вил не съм го гледала. Погрешен завой, 4 сам съм гледала. От нея лудици деца убиват хора. Едната си вади на фиба, включва клетката. Отива и измъчват хората, някаква инвалидка, я слагат на един електрически стол и я убиват така, пък през която включи вратата. Изяждали носа на някакъв доктор. И беше гадно. Психо не съм гледала, но знам, че иска да износи някаква. Гото Слип също не съм гледала. Петък 13 също не съм гледала. Но съм шорт. Но знаете ли, че в този град, където съм, Горна Оряховица, на моята улица Марица, нали, улица Марица, имало някаква легенда, се разправя, че на петък 13 виждали духовете. Пък аз понеже съм близо до гробищата и постоянно има духове. Да, знаете, духове съществуват. Постоянно има духове и се вселявали в вас, когато сте навънка и много рядко се случва да влизат в домови. Даже в момента, докато гледате този клип, може навсякъде да се намират духове. Ужасно. И така ли, иначе дайте палец нагоре, ако ви хареса, коментирайте и до скоро!